Здравейте, аз съм GamerBG и днес ще ви покажа как да си направите мишката да ви изглежда както си изберете там. То си има различни видове. Отидете на търсачката и контролен панел. И тук, ама на Windows 7, тук няма да ви излее мишка. Тук трябва да напишете тук горе на български. Пишем мишка. Ето там излезна, ама ще довърша. И ако искате на първото, ще го направя. Айде на първото ще го направя да ви покажа от първото. Нали тук сега е така. Отидете на показалци. Вижте колко са много. И отидете на преглед, ако тези не харесват. И търсите някаква яка. Сега, например, ще ми хареса. Аре, да видим, например, айда. Ок. Мишката. Така. Добре, това беше от мен. Надявам се, че ви е харесало. Чао!